Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Уважаеми господин Маринов, по отношение на дългото оръжие. Проблемът с дългото оръжие и с неговото внедряване е липсата на достатъчно обучени хора в състава на гранична полиция, които да боравят с дълго оръжие. Знаете, че когато се използва това оръжие, то е толкова опасно, че освен, че може да защити нашите гранични полицаи, може да доведе до инциденти. Причината да не включваме дълго оръжие до момента в тяхното снаряжение беше тяхното становище, че те са достатъчно обезпечени с пистолети и в наряда, включително и в този наряд, в който загина трагично нашия полицай, са включени военнослужащи, те дават смесени наряди, които имат автомати. Тоест тяхната позиция, говоря на граничните полицаи, винаги е била, ние добре се комбинираме с колегите, които имат автомати, които имат различна тактическа подготовка за действие, съчетана с нашата, която е свързана с повече движение, с повече преследване, дори ако щете в някои ситуации, дългото оръжие не е уместно. Но ние преценихме след този инцидент, по-що отворя скоби, за да обясня защо този инцидент няма пряка връзка с носенето на дълго оръжие, но ние преценихме след този инцидент и на база на ескалацията на ситуацията, че сме длъжни да ги обезпечим с такова оръжие, длъжни сме да ги обучим. Академията предложи как да стане това. В изключително спешен порядък ще проведем обучение и ще ги снарежим до един с дълго оръжие. Вече повече от месец и половина минавам през поделенията на гранична полиция и обяснявам на граничните полицаи да не се колебаят и при нужда да използват оръжие. Това не е призив безпричинно да стрелят, да убиват. Това беше призив да се пазят. А и в случая за нещастие обаче няма отношение нито бронежилетката, нито дългото оръжие, нито каквото и да било, защото той е покосен с един изстрел. Изстрел е в главата. Имат бронежилетки, които се намират в автомобилите, много рядко ги слагат, защото те са 12 кг. При тази дълга смяна, която граничните полицаи имат, при тая динамика в тяхната работа, абсолютно невъзможно е да издържат с 12 кг жилетка. Имат и прибори за нощно виждане във всеки патрул. Там, където има автомобил, там, където има комплектован патрул. Част от тези прибори, за съжаление, са морално устарели и не им дават възможност да гледат адекватно и да добият информацията, която им трябва. Предприели сме действия по отношение на снабдяване с нови, проучили сме какви са те, водили сме се от практиката до голяма степен на Frontex, които ползват модерни уреди, модерни прибори. Така че работим по темата, но за съжаление обществените поръчки в тази сфера също важат правилата и също е необходимо технологично време. По отношение на техниката, да, изградена е на 154 от 250 км, другите 100 трябва да бъдат покрити. Много тежък е района, там където няма покритие. Това е района на Малко Търново, района след отговорността на Средец, но района на Малко Търново е може би най-тежкият район, пресечен район. Много труден за опазване, много труден дори за действие при наличието на техника. И за съжаление, точно този район не е технически обезпечен. Стартирали сме процедурите, включително по изготвяне на технически спецификации и по задействане на обществени поръчки. И по отношение на тези части от системата, за които гаранционният период е изтекал, да, текат процедури, сключваме договори за тяхното поддържане след гаранционния период. Но когато една техника започне да устарява, много трудно се намират необходимите резервни части, много трудно се намират така годни техници, които да поддържат тази техника, но правим всичко необходимо и възможно и мисля, че тези три етапа все пак ще можем да ги поддържаме, да функционират и да помагат, доколкото това е технически възможно при тяхното състояние. Има изградени три етапа на различни технически съоръжения, които трябва да подпомогнат работата на граничарите. Някои от тях включват основно камери, това са първи и трети етап, други включват основно сензори, втори етап. Има и така наречените фотокапани, които са разположени в дълбочина с цел да установят лица, които са проникнали и не са могли да бъдат спрени на самата граница от нашите патрули. Действително, техническото обезпечение е изключително важно, защото
Там, където действа трети етап, който работи, впрочем, най-добре от всичките три, данните, това е в района на отговорност на ГПУ Средец, данните на хората там са, че с 6 пъти по-малко личен състав, ефективността по опазване на границата е по-добра. Набелязахме това още в началото като възможност, като посока, в която да се развие защитата на границата. Искахме помощ, както казах, от Европейската комисия и я получихме. Предприели сме действия да използваме целия наличен ресурс на МВР в две посоки. Ремонт на трите етапа съществуващи съоръжения, доколкото това е възможно, тъй като част от тях са морално устарели, поддръжката им е изключително трудна, не е въпрос само на намиране на хора, които да ги поддържат. Много трудно се обезпечава тяхната работа за един по-продължителен период. Дефектите са един след друг и действително това е тежка задача. Важно е да се доизгради и то да се доизгради с възможно най-ефективно техническо обезпечаване, четвъртия етап, който да покрие района най-вече на Малко Търново. Това е от изключителна важност. От изключителна важност е да се обезпечи осветление там в района на тази ограда, за да могат нашите граничари да не са слепи мишени, а да виждат какво се случва там. Те ползват на много места агрегати за доставяне на ток. Знаете колко шум произвежда един агрегат и може да си представите, че с ползването на тези агрегати те също стават мишени. Така че има действия, които не са толкова големи по обем, които трябва да бъдат извършени, за да може ние да им обезпечим навсякъде възможност да ползват електрическа енергия, да не ползват тези шумни агрегати, да имат необходимата осветеност към граничното съоръжение, за да виждат какво се случва там и техническо обезпечаване чрез възможно най-добра съвременна система. Работим и по трите направления в момента.